3, 2, 1. О, шит, чакай. 3 ме, сега варим в око става тук, майка. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на CSGO. Точно така, CSGO, какво се случи тук, братко мой? Отново сме тук си за басето и ще ги къртим. Картоф! О, аз съм бомбаджия. Първо, купувам такова. Второ, купувам нищо. Нямам пари повече, не. Взимам една молотовка. Че, аз ще мина през апартамент и мини отдолу. Е, фейл. Добре. Няма да мина тук точно. Добре. Харесва ми как се разделя. Така. Предполагам, и те мапове са доста по-красиви от преди, между другото. Така, вътре съм. Проникнахме. Давай, Димитри! Димитри! Аааа! Изрод неща сте на гоните. Аааа, заклахаме, не! Нема заслужаваш така. А тези колят като кокошки. Между другото, тук има тежки кокошки. С кой бутон се колеше? Аз с ти. Аз си мисля, че играя Battlefield, тежковица. Не знам кой се случи тук, човек. Мази ме една горе за тубик. Парадеш някакъв смински хората, които играят сега с момента се плащат за главите. Уау! Аз го убих! Къде е той? Някакъв със АВП пен на тази бомба, на която бяхме преди малко. Мисля, че е А. Да, на А. Че вече се случи парадеш отново. Давай. Време игра. Чакай! Играта пръдна. Димавай! Да, дай ти си бомбаджия, казваш откъде да ходим и... Сам този път ще го направя, така. Господине, вие сте нинджа. Аз не знам къде... Утирох. Така. Добре, аз взех АВП. Чакай, флашвам. На бомбата? Мерси! Там е, на бомбсайд. Боже, стежка. Да, видях. Взе! То даже не можах да му вкарам един димейдж. Един димейдж. Дай, майка, играй. Risk it for a biscuit. Долу, дясно. Лао. Бум! Човек, MLG момент. Чай да го махна това. Дали не го приспа. Чай. Е тук ти гроб, над гробната плоча, да знаеш. Ай. Крисен. Плашнат съм тежко. Откинаха ме. Да, видях. Дори не разбрах откъде. Не го очаквах оттам. Само не тича да стреля с това оръжие, че най-много да убиеш някой самолет. Какво да не задържам? Умрях в агония. Оги, ни жупел ти направих. Оооо! Галила, опи! Дай, какво правиш? Нас. Ето го тука! Давай! Идзе, гол, бързо! Разби ме. Къде? До... Това до единия кашон. Тука или от ляо? На бомбата от ляо. Ето го. Чакай. Толко спипах. Добре, единия е тука и няма... Мене ме оцелиха с граната, другия трябва да е отясно. Чакай. Аз съм на добро място. Не, два коса му от глава беше то, изрод. Сега ще сложа един реплей, човек. На своя мълшене и изобщо няма да има коса, ма как ти, не? Давай! Другия трябва да е там долу изрода. Долу. Бум! Найс! Има една флашка. Займи добра позиция и чакаме. Чувам скърцане на дъски. Горе ли? Май. Да, горе си! Аз ротейтвам. Я съм тук долу и чакам изверги. Аз ги чакам от другата страна пък. Ти игра доста предпазливо обаче на сайца. Патрони, нямам. Спокойно. Пърдеш, имам. Браво, бе! Найс. Е, направихме ги, човек. Good job. Дай пет. Дай. Жлюп. Аз даже
ще се седнете към на тази пейка. Имам бомба. На бомбата, до каручката беше. Отпред, да, там. Отпред на каручката. Мятай граната. Точно тая каручка, която беше отляло. Айде бе! Това да се крие. Гадина nice, такава. Nice. Много глави набих с него. О фак, умрях много тъпо! Само без паника. О, ето го! Найс. Той го цапардосах. Къде е другия? Нямам идея. Струва ми се, че дойде от ляло. Да, майно там ще дойде. И пак от тук ще се върне. Да. Найс. Човек, 82 демедж долу на кръчката. До бомбата е. Ай, ще го изчисти. А той е? Ах! Къде гадина? Това ли не беше последната загуба? Не, още една. Сега вече ако загубим, губим. Прескри се просто и трябва... Добре, тук са, отвън. От дясно? Един е аут. Къде е той? Другия е на апартаменти. Не го виждам. Вкарах му 36 GMH. На прозорец точно извърга, мята, гранати, флашки. Е, вече не мята нищо. Не, флаш! Не, бягай! Добре! Внимавай, има още един! Ирна насякъде. Човек! Еми... Дам се не беше. Тук малко се изложихме като CP-та, ама това такова. Пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате още с визето на CS, харесва видео, след при коментар и се абонирайте за нашите канали. Линк към неговия канал ще има долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай!